къде? Мене ли ти бях изпратил в Италия една такава, където са снимали тука? Моля те! Къде е Розалина? А, ето е там. Е, там. Къде е, аз не мога. Ето е там точно, там с червено. Махни! Роза. Махни! Роза, махни! Айде! Айде да ходим. Айде да снимам. Там трябваше да снимам. А? Снимам змиите. Да? Снимам змиите. Имаш едни. Да, ми телефон. Ей, все.